Така започна голямото българско приключение за участниците в международния конкурс за красота Miss и Mr. Grand Sea Universe 2015. По стара българска традиция, организаторите посрещнаха делегатите с хляб, сол и мед. We started at 3 o'clock yesterday. We didn't sleep for 2 days. But we are happy now. We are here. От 22 до 28 юни България се превърна в сцена на един от най-престижните конкурси за красота в света – Miss и Mr. Grand Sea Universe. Пловдив и София си поделиха домакинството на участници от над 20 държави, които пристигнаха от няколко континента. За първи път в историята на конкурса той се проведе на територията на Европа. Този конкурс е най-мащабният и известен форум за красота в Латинска Америка. На официалната пресконференция на събитието, президента и лицензопритежател на правата за конкурса Miss и Mr. Grand Sea Universe за цял свят, господин Чавдар Арсов, връчи лентите на участниците, които бяха изработени специално за случая в Перу. В духа на интерконтиненталния характер на събитието и останалите премии бяха поръчани от различни точки на света. Короните за първите 3 места в различните категории при миските пристигнаха от САЩ, а ювелирните статуетки от Шотландия. Интересен факт е, че в конкурса Miss и Mr. Grand Sea Universe участват 3 възрастови категории – деца, тинейджери и мъже и жени. Финалното класиране се определя от сбора на точките, получени от авторитетното жури за индивидуалното представяне на всеки един от участниците в различните кръгове. След официалната част на пресконференцията, делегатите имаха време да се опознаят, да си разменят сувенири и приятелски да си побъбрят. Вечерта всички мис и мистър посетиха един от известните молове в столицата, където се намира магазина на дизайнера Александър Върбанов, който осигури бижутата за дефилето по бански костюми. Вторият конкурсен ден започна с ранно ставане и трансфер в града под тепетата. Miss Macedonia, Miss Syria, Mr. Serbia, Miss Hungary, Miss Kosovo, Mr. Kosovo, Miss Team Kosovo, Miss Brazil, Mr. Cyprus. Okay. Miss Netherlands, Mr. Macedonia, Miss Luxembourg, Mr. Bangladesh, and Miss Cyprus. Mr. Philippines, Miss Croatia, Mr. Turkey, Miss Belgium, Mr. Kosovo, Mr. Serbia. And Miss Montenegro. След пристигането на територията на красивия Пловдив, последва бързо настаняване и старт на напрегнатата конкурсна програма. При закрити врати се проведоха личните интервюта на участниците с организаторите на конкурса. When I come here, I was very tired, and before the interview, I was a little bit nervous, but I'm very okay. I'm very happy to be here. It's a dream come true. My name is Kelly Ezekiah. I'm from Nigeria. I think I made a good impression to the jury, and yeah, there were like a little tough questions, but I did it good, I think. I'm 24, and I'm Sagittarius. I'm an architecture student. I finished 2 universities. I know 3 different other languages besides Albanian, and I work as volunteer, as a model, and I'm Triple Crown winner. I'm a sociology student, and I'm a professional social worker alongside with my modeling job. In the last 7-8 years, I was working as a model. We're gonna do an interview, so you never know what they're gonna ask, but we are prepared for it. I think it was great, the interview. My original profession is international accountant, but I also work as a marketing manager. But I do like helping for sick people and sick children. Yeah, I'm kind of nervous. That's why I'm dancing here, so just to make myself comfortable. But I'm still shaking right now. Атмосферата бе почти като кандидат студентски изпити. Разразиха се много емоции и първите нотки на конкуренция. Няколко часа по-късно, точно нужното време всички да облекат екзотичните си национални костюми и пъстрата делегация позира за обща снимка пред хотела. Предстои, може би, най-вълнуващата част от конкурсната програма – дефиле в центъра на Пловдив.
Международните делегации имат броени минути да се насладят на автентичната атмосфера на стария Пловдив. Програмата включва посещение на Хисар Капия, къщата на художниците и античният театър. Аз съм Ина Попова, 18 години и съм мис България. Аз съм Петър Кременски и съм мистер Гранд Си София и съм на 24 години. Аз съм Мартин Атанасов и съм мистер Гранд Си България и съм на 22 години. Аз съм Димана Димитрова, представлявам България и съм мис Чайлд и съм на 11 години. Аз съм Маргарета Августина Верин, мис Тим България на 14 години от град Пловдив. My name is Medina Shiako. I'm 10 years old. I'm from Albania and I'm Miss Child Albania. My name is Raisa Tolako. I'm from Duras, Miss Child Albania. My name is Atalanta Kurtsuku. I am 23 years old. I am Miss Albania. My name is Jenny Papa. I am Miss Duras Albania. Hello everybody, I'm Miss Teen Brazil. I'm Rafaela Amaral and I am 16 years old. I'm Kenny, representing United States of America. I'm 26 years old and my outfit represents the African American. My name is Kalia Dragatai. I'm Miss Grand Sea Cyprus. I'm 20 years old. I am Kyriakos Alexandrou. I'm from Cyprus and I am 26 years old. I'm Monique Yogi. I'm Miss Netherlands. Thank you for having me here in Bulgaria. I'm Renata Maric and I'm Miss Grand Sea Croatia and I'm 24. Bonjour tout le monde. I'm Laura Mertens and I'm presenting you Luxembourg and I'm 22 years old. My name is Akirke. I'm from Kazakhstan, Almaty City. I'm 24 years. I'm Miss Grand Sea Universe, Kazakhstan. My name is Sanela Dayan. I'm from Serbia. I'm 20 years old. My name is Michael John Lumibao. I'm 21 years old and representing Philippines. My name is Bea, I'm 28 years old and I'm Miss Hungary and I'm going to represent my country on the Miss Grand Sea Universe 2015. I'm Gordy, Mr. Teen Serbia. I'm 18 years old. I'm Miss Belgium. I'm Jessie. I'm 19 years old and I just like to have fun. My name is Lucia. I'm Miss Poland. Nice to meet you. My name is Angela. I'm coming from Montenegro and I'm 18 years old. My name is Radula. I'm from Serbia. My name is Anna Trajkovska. I'm from Macedonia and I'm 19 years old. От Римския стадион стартира колоритното шествие на участниците с национални носии по пешеходната зона. Безспорно, делегатите в международния конкурс Miss и Mr. Grand Sea Universe 2015 се превръщат в атракцията на този хубав слънчев ден и привличат вниманието на пловдивчани с непринуденото си поведение. Hello everybody, my name is Birta Dobrluka and I am 19 years old. I am Miss Kosovo and I love Bulgaria. Hello, my name is Martin. I'm 21 years old. I represent Macedonia for the Miss and Mr. Grand Sea Universe. My name is Donika Arife. I'm 19 years old. I represent Miss Pristina, Kosovo. My name is Rilin Suka. I am 16 years old. I am Mr. Teen Kosovo. Hi everybody, my name is Gloria Andoni and I am 13 years old. I am Miss Children Kosovo and I love Plovdiv. My name is Milda Shater. I am 12 years old. My name is Leridon Balay. 20 years old, Mr. Grand Sea Kosovo. My name is Viktor Belovic. I am from Montenegro.
and I'm 22 years old. My name is Soraya Sultan. I am 20 years old and I come from Syria. I am Mehmet Ostruski from Turkey and I am on 23 years old. I'm Sam Chowdhury. I'm representing Bangladesh. Още един страхотен ден започна за участниците в международния конкурс за красота Miss и Mr. Grand Sea Universe 2015. Днес предстои дефиле по бански костюми в аквапарка на града. Едва 7 часа сутринта е, но всички са на крака, защото има репетиция с хореографа на конкурса Надим Салим. Той е международен моден хореограф, носител на много престижни награди в Великобритания, Дубай и Пакистан. Естествено, време е и за грим и прически. Няма да скрия, че всичките бяха изключително симпатични и страхотни млади хора, но все пак на първо место за мен е българската красота. Много интересни, като жени, като типажи бяха участничките от Казахстан и от Косово. И българките, разбира се. Като цяло българите се откроиха с своята красота и поведение. Наистина не съм пристрастен към никой, но българите, и това ме радва, че България дава такива силни участници. Балканските държави ми харесаха най-много. Аз съм модел от близо вече 3 години. Имам няколко титли. Мис Planet Universe 2014, Мис Абитурентка 2015, Мис Ирена 2015. Аз съм професионален атлет. Като начало мога да се похваля с това, че съм трикратен балкански шампион, 6-ти в Европа, до 23 годишна възраст, 4-кратен пореден държавен шампион. В момента съм контузен, но надявам се за едната година да покрия норматив за Олимпиадата. Завърших компютри. Миналата година станах мистер София и тази година имах голямата покана от Чавдар Арсов, за което много благодаря. В момента съм подала документи за УНСС. Също така съм подала документи в НСА като треньор по шах. I do a lot in daily life. I'm modeling, photoshoots, catwalk. But my real work is working for a big financial company in Holland. And I'm also working maybe 1 month as a regulations officer for a really big company with very good causes. At the moment we have like 3 projects for Nepal. We're building like houses, earth bags after the multiple earthquakes they have there. I'm waiting for tomorrow and I hope everyone, including me, will do good. It was like super awesome. I had a lot of fun, yeah. It was so perfect. I didn't experience this fun before. It was great. I enjoyed every bit. Today is very beautiful. It's wonderful, and I like the place. It was awesome. It was great. It was great. I really like it. I mean, thanks to everybody that come around here. Thanks to Plovdiv. Thanks to Bulgaria. Thanks to Asov, the engineer of this occasion. I thank the fellow models around here. I hope to see you tomorrow on the finale. Thank you very much. Modeling, it's only my hobby. My real job, I'm nursing. I'm working in a cardiology center in Cyprus. Modeling is part of my job across borders, and as well I do the public relation when it comes to business. Благодаря. I work like fitness trainer. I don't work. My parents support me fully. I study law, so mostly of the time I study. Наблягах тази година български математика, защото съм 7-ми клас и трябва да кандидатствам. Също така учих руски и английски. И искам да кандидатствам в руската гимназия с италиански език.
Студент съм в Аграрен университет Пловдив, уча икономика, трета година. При свободното си време аз тренирам бокс. Обичам да спортувам страшно много, също така да пътувам. Обичам да ловувам. Третият конкурсен ден завърши с вечер на талантите, която се проведе при закрити врати. Участниците в конкурса за красота Miss и Mr. Grand C Universe 2015 и този път успяха да изненадат приятно уважаемото жури и да спечелят важни точки за финалното класиране. Но по-важното е, че властваше дух на приятелство и всички се забавляваха искрено. Моят талант по принцип е да играя шах. Аз съм олимпийски шампион. I am a professional model, but I do the modeling thing just in Croatia for now. I am invited to go to India, to New Delhi and several other countries. Besides that, I am a student. The last year I have only 3 exams and to do my final degree, and that's it, of public relations. I sing and dance in Cultural Artistic Society of my town, hometown, Bradarica. 9 години се занимавам професионално с лека атлетика и ще желая, понеже няма как или нямаме стадион, така че ще ви направя една лека демонстрация тук по тревата. My talent is something very personality, something about me. And it's the fact that the way I'm standing here, my personality, the person that I am. Not the fact that I am a model, not the fact that how I look, but the fact that what I become, from since I was a child to the person who's standing here. Some of you saw me today in bikini. They saw I have a tattoo. Oh, I know, that's mean when you are a model, but it means so much to me, and it's never give up, standing here on my lip. And why it's standing there? It's because of me. It's because of the person I am and the person I want to be. I never give up, and I want to be the person that is here in my heart, and I work for that. Back home, I'm doing modeling stuff. Every week I have commercials. I prepared to become a model and maybe someday to become a celebrity in Philippines, an actor. What I do in real life is something that I'm very proud about. I'm a fashion teacher, a designer. I create my own clothes, I make them, and I learn children how to do it by themselves. So we start by making stuff for pups, and then they will make it for their own. I'm doing professional modeling and also as a bodyguard because I finished my study for the police academy, but not working still in police. Maybe in the future after the professional modeling. I'm an actor in youth theatre in Belgrade. I like to dance, I like to paint, I like to make things and sculptures from clay. I read a lot of books. And I'm a student in philological school. I am a professional photo model actually. I was making a lot of pictures before. Right now I am also working in event companies, so I organize events with fashion for big companies and I help with organization in many languages.
и Miss and Mr. Grand C Universe! Първо успех на конкурса. С Чавдар се познаваме от няколко години. Лично съм го подкрепила в този бизнес. Трудно е, да. Трудно, но невъзможно. Това е най-важното. В днешно време тенденциите са такива, че търсиме лица от всички краища на света. Какво значи този или който иде конкурс? Принципът е, че във всяка държава се селектират моделите, прави се специален кастинг. Те не са случайни лица. Или кастинг, или конкурс, те са избрани и тогава идват да представляват тяхната държава тук. Ние, в случая Чавдар като домакин, ги представя на медиите. След това от всичките тези модели се представят на модни агенции и съответно се надяваме, че да бъдат блокирани и ангажирани. Няма значение възрастта. Затова конкурса, както заявлявате, има дечица, има и вече професионални модели, има и начинаещи тинейджери, които правят първите си стъпки. Това е най-важното, защото в модния бизнес това се търси. Представителката в тинейджерската група Маргарет е лично мое, как да кажа, откритие. Преди години участва в конкурс. Беше 5 или 6 годишна, когато спечели конкурса за България. Лично аз съм я менажирал. Много се радвам, че е достигнала и до финала. И трябва да ви кажа, че на тази възраст те знаеха по-добре ползите от всеки един професионален модел. Концепцията е без значение от това коя от какъв етнос е, от коя държава е, да изглеждат хубави. Като цяло искаме момичетата да не бъдат с прекалено силен грим, да не са с прекалено лек грим. Нямаме натрупване на прекалено много екстравагантни елементи в тях, нямаме рисунки. Тъй като те са в различни възрасти, е все пак хората да правят разлика във възрастите. Затова и децата пък няма да бъдат пренатрупани, така както нали, са в световен мащаб на всички конкурси, направени като големи жени. Ние се постараем да изглеждат като дечица. Пожелавам на всички успех. Пожелание на организаторите на конкурса, момичета трябва да бъдат с доста сходни прически, за да няма различия. Трябва да имат обем, трябва да са леко начупени косите, да стоят по-естествено. Това, което е тенденция в момента. За всяко събитие, което го правиме за първи път, е изключително трудно да се намерят надежни и коректни партньори. Една година един цял екип работи неуморно, за да имаме този резултат, който имаме в момента. И бих искала да кажа, че без помощта на Event Company Business Meetings това нямаше да бъде възможно. Ние сме екип от професионалисти, разбира се, и затова можем да се радваме на днешния ден. За първи път довеждаме конкурс от интерконтинентално и интернационално ниво в България и решихме да го реализираме в Пловдив като столица на културата и най-вече се надявам тази титла, която ще спечелят от този конкурс, да им даде възможността така да блеснат в модните среди като носители на една интерконтинентална титла. В началото на 2015 България спечели на този конкурс в Перу в лицето на Цветан Каменов. Той стана първият български представител, който спечели на такъв голям форум. Това също го повтори и Мис България, която тогава ни представи в Перу, Мина Попова, и след няколко месеца и разбира се много добра работа от наша страна, ние станахме лицензо притежатели на този конкурс. Аз искам да пожелая на всички тези прекрасни млади бъдещи или настоящи звезди само върхове, много голями постижения и да са щастливи за бъдеще на други конкурси. Участниците тази година са наистина страшно колоритни и готини. Има представители от 4-5 континента тук. Виждаме култури, които не сме виждали. С шоуто на талантите, което те направиха, ни пренесаха в един наистина магнетичен свят. Първо искам да изразя невероятното си удивление от това колко подготвени могат да бъдат едни млади хора, колко отговорни и как добре са се постарали да представят своята държава по най-добър начин. Днес, като един естествен завършек на нашия конкурс за красота, очаквам наистина едно много весело настроение и щастливи участници на финала. Всеки, който тук на червения килим изпитва една уникална емоция и аз като водиш се вълнувам и треперя, че след малко съм на тази уникална сцена вътре. Добре дошли на гранд финала на международният конкурс за красота Mr. and Miss Grand C Universe 2015. За мен е изключително удоволствие, че мога да бъда тук на тази сцена и да водя това бляскаво събитие. Вашите бурни аплодисменти за нашето страхотно жури, което само след секунди ще ви представя. Председател на журито е управителят на модна агенция NMC България, доктор Манян Котев. Управител на бизнес
мисии са организатори на конкурса. Вашите аплодисменти за Милена Дорова, професионален гримьор и може би един от най-добрите в България. Борислав Соколов Бони, Моника Гуркова, фотограф. Официалният дизайнер на конкурса господин Стоян Радичев също е в нашото жури. Светла Арсова, професионален гримьор. Вили Вълкова, професионален гримьор. Камелия Тимова, координатор на England Cosmetics за България. Госпожа Мариана Папаличева, собственик на модна агенция Агресор, благодарение на които аз съм използвал уникален костюм. Александър Върбанов, собственик на магазин Details. Юрий Иванов, представител на Мегапарт. Господин Александър Райков, регионален директор на Балканите на Световният конгрес на Балканите на конкурси за красота. Вашите силни аплодисменти за господин Чавдар Арсов, директор на модна агенция MMC България и собственик на правата на конкурса за цял свят. На сцената предстои да видим изпълнение на Мис Гранд Си България Мина Попова. Това, дами и господа, са нашите страхотни участници от толкова много държави, толкова красиви, толкова цветни. Всичко това на сцената на Grand Sea Universe 2015. Следва да наградим най-добрите костюми. Най-добър костюм и наградата за това на сцената ще връчи господин Чавдар Арсов. Победител в категория Мис Grand Sea Teen Best National Costume is Бразил! Вашите силни аплодисменти за най-добър костюм в категорията Тим за Бразилия! Най-добър костюм в категория Мистер Тин is Мистер Тин Сърбия! На сцената ще видим изпълнение на Тихомир Митов, а песента се казва Лято по две. Трябва да преминем и към категорията за най-добър талант. Вашите аплодисменти за победителя на категорията на талантите, тя отива в екипа.
see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Победителя при мъжете в категорията ОН е мистер Македония. Който е готов за следващия кръг. Последва категорията мистер Мистин и дефилето по-бански. Следва дефиле по-бански, представено от нашите мистери. Вашите аплодисменти за тях. Уважаеми жури, скъпи гости, на сцената ще видим и следващата категория пред дефилетата при Бански. Моля за вашите аплодисменти за Miss Grand Universe!
на сцената всички участници в категория Mr. and Miss Grand Sea Universe 2015. специална награда тази вечер е за мис Кипър. Лицата, които модна агенция NMC си избра, са двамата българи Мис и Мистър. От името на ивент компания Business Meetings обявяваме, че лице на Business Meetings в категорията Мис е Мис Косово. Business Meetings избра и свое лице в категория Мистър и това е Мистър Сърбия.
вечер на целия лов е прекрасната мис Коси. Лице на фирма Мегапарts ще бъде Мис България. Сега на сцената по официални облекла ще дефилират Мистер and Мис Тин и децата. Mr. Child, Mr. Kosovo. One big applause for this kid. Also, shall I give it the crown first for second runner-up is Miss Albania. Miss Albania is second runner-up. Little Prince, Little Princess. Bravo, your first crown. First runner-up. Miss Child Kosovo. Bravo. Your first crown. And the winner, I can say, Miss Bulgaria. Mr. T, 2015, Intercontinental for this year is Mr. T. Kosovo! The winner is Mr. Serbia! Second runner-up, Miss T, 2015, is Miss Albania! Now, after that is coming, first runner-up, the lady who's coming from Plovdiv and State, Bulgaria!
He's crying. Miss Teen, the 2015 winner from Brazil. Трето място е мистер Сърбия! На второ място с равен брой точки мистер Монтенегро и мистер България! На първо място Бангладеш! Първо място! На номер 3 имаме две победителки и това са мис Хърватска и мис Косово. На второ място в категория мис печели мис Сайпрас. И победителката в категория Miss Grand Sea Universe, короната и лентата отиват при Мис България. Първата плавничка на Мис България е Мис Кипър и конкурса отива в Кипър. Важните аплодисменти за господин Чавдар са обявени на мистер Мис Гранд Си Юниверс 2016 ще се проведе некъде в Кипър. Специални награди получиха още в категорията Най-добър национален костюм. Мис Унгария Беатрикс Ачи спечели приза Мис Гранд Си Best National Costume 2015. Мистер Нигерия Кейли Езикая грабна статуетката при мъжете и стана Мистер Гранд Си Best National Costume 2015. Мис Сирия Сурая Султан бе коронована за Мис Гранд Си Петит 2015, а лентата за Мистер Гранд Си Петит 2015 отиде при Мистер Филипини Майкъл Джон Лумибао. Мис Люксембург Лора Мартинс стана Мис Гранд Си Юръп 2015, а за Мистер Гранд Си Юръп 2015 бе провъзгласен Мистер България Мартин Атанасов. With any show you do, there's always a lot of pressure, there's always a lot of tension, but that is a good sign because everybody does want to give their best, okay? But yeah, the end result was fantastic and yeah, it was a great show.